Да. В никакъв случай. Опитвам се. Категорична съм, че не бях и полагам целенасочени усилия да стана такъв. Трябва да си помисля. Не, махай се, порази. Аз ще приемам. Бият се, докато на някоя маравка и падне крак или антенка. И след това се помиряват и пак тръгват заедно да носят нещото по стария начин. Личността. Вече въпреки, че се държи лошо с тях, те пак ме приемат. А наистина ли те приемат? Ми така изглежда. Не съм сигурна дали наистина приемат или просто за нещо така. Колкото да мине. Мислиш ли, че те лъжат? А ти тях? Да. Понякога, т.е. любимото качество, може би аз си избирам най-много ми харесва наивността за себе си. Ама в другите хора най-ми харесва да са милички. Вече ти харесва. Но всъщност проблема не е решен. Просто едната мравка е останала без крак и вече не може да дърпа достатъчно силно и другата мравка просто тегли цялото нещо, а пък втората отзад се влачи. Да. Да, много. Не знам. Главно защото не знам какво е толерантно. Значи толерантен към себе си. Това е много трудно. Това е много трудно, защото човек обикновено има зависи, разбира се, за всеки различно, поне за мен изискванията ми са доста високи, може би сама си слагам все по-високи летви, може би не съм много толерантна към себе си. За това е за толерантността на мравките. Добре, айде, просто ми обяснете какво е толерантно.